Здравейте! Днес ще играем Clash of Clans и поради връзка с това, че след 2 дни ще имам Town Hall 7, искам да ви покажа какво първо трябва да апдейтвате като направите Town Hall 7. Така, ето, пише си, остават ми 2 дни, така, да събера ресурсите. Да направите Town Hall, от Town Hall 6 Town Hall 7, ви искаше 1 200 000 монетки. След като събрах 1 200 000 монетки, аз веднага пуснах Town Hall. Малко поизбързах, защото еликсир колектора ми не са на макс левели, но същата се избърза, бе, дарк еликсир все пак. Дракони. Така. Изчакайте малко само да се пусна армията, че съм забравила. Така. Както съм споменавала в минали клипове, аз правя по 40 арчерки, 2 хилъра и всичко останало гиганти. Но понеже в момента спестяваме еликсир за да мога да направя драконите, в момента действам без хилъри. Действам само на гиганти и арчерки. Пускам един хил спел. Преди пусках хил спел и лайтинг спела. Лайтинг спел ми примерно става 98% и остава само примерно в ъгъла един билдър с хит. И да го разрушим. Така. След като направим Town Hall 7, първо пускаме драконите. В тях не искам 1 500 000. Аз при мен имам 593 774 еликсир, приблизително 600 000. И в клан касала имам 3760 625. Гледам да събера на макс, тогава ще го събера. И пък каквото ми остане, ще го взема с джемчета. Аз до сега спестявах джемове, за да имам 4 билдъра. Както виждате, сега не ги ползвам, защото гледам да спестявам ресурси, като направя Town Hall 7. Когато направите Town Hall 7, както казах, първо пускате дракони, след това пускате Dark Elixir Drill. След Dark Elixir Drill пускате Dark бараката. След Dark бараката събирате за Dark Elixir сториджа, извинете. След сториджа събирате за събирате за Dark Spell Factory или за Barbarian King. Там вече вие се решавате кое си ползвате, но вече са сполучливи. Защото примерно Barbarian King, ето сега ще вляза в профила на един мой приятел от клана, на лидера. Така. Барбарян Кинка му да намерим. Ето го Барбарян Кинка му. Неговия Барбарян Кинг е на 2 левел. Когато се почива, той се презарежда. Все едно, както ние тренираме, така той се презарежда. Когато е буден, той защитава тази територия, която е обсипана с червено. И много помага. Хем е защита, хем атакува. Ако гледате други клипове, с които атакват Barbarian King, с Barbarian King ще разберете. Така. След като си вземете новите неща за дарка и за армията, можете вече да почнете да се апдейтвате оградата на 6 левел. Защо моята е на 5 имам участие на 6, ще ви отговоря веднага. Защото на по-горните танхалове, като Town Hall 8 и Town Hall 9, оградата е много скъпа. И трябва, примерно, когато сме Town Hall 5, да сме с ограда за Town Hall 4, т.е. ограда на 4 левел. Аз съм на Town Hall 6 и с ограда на 5 левел. Щом направя Town Hall 7 и си взема всичко с Dark Elixir, почвам да апдейтвам оградата. И след това всичко е на по едно. Препоръчвам ви, за да следите внимателно кое на кой левел и какво ви остава.
ви препоръчвам приложението. И сега ще видя как се казва, ще му забравих името. Planner for Clash of Clans. Това много ми помага. Вие като си го стиглите, ще видите как да го персонализирате. Макар че не е много точно. Примерно няма го Story Air Defense. Няма го... как беше то? Air Sweeper ли беше? Да, Air Sweeper го няма. Но пак помага. Така, натискате който левел ви е дадена защита или даденото нещо на кой левел ви е. След като попълните всичко, си виждате на кой е макс левела и колко левела ви остават. Ето тук може да си пускате за Preparation Day да ви пуска аларма. Аз не я пускам. Даже съм спряла известията и от Clash of Clans. Ето тук примерно може да пуснете и за Battle Day да ви пуска. Но аз такива неща не ползвам. Аз го ползвам само като билд планер. Така. Надявам се да съм ви помогнала.